Малко остана до поредната пауза, свързана с мачовете на националните отбори и още една седмица клубен футбол, след което вече насочваме вниманието си към нова порция двубой от Лигата на нациите. Там националният ни тим ще се изправи срещу отборите на Люксембург на 12 октомври в Пловдив, а три дни по-късно пък ще гостува в Белфаст на Северна Ирландия. Ще погледнем и към списъка с избраници на Илиян Илиев. Няколко акцента. В състава се завръща Ивайло Чочев, като той е единственото попълнение на единствения футболист от Лудогорец за сметката на Георги Русев, който взе участие в предишните двубои. Едно име е и от Левски, от сините националната фланелка ще носи единствено Александър Колев. Сред повиканите са четирима представители на ЦСКА, вратарят Иван Дюгер, Иван Торицов, Християн Петров и Илиян Илиев, които липсваха пък в предишната повиквателна. Виждате пълният списък с имена. Много полемики и дискусии предизвика избора на Илиян Илиев или по-точно част от имената, които фигурират в този списък. Това обаче е без значение, тъй като това е финалният избор на специалиста. Разбира се, в следващите почти две седмици ще обърнем по-детално внимание на българския национален отбор по футбол и това, което го очаква в срещите срещу Люксембург и Северна Ирландия.